Добър вечер. Започват централните новини от агросектора с мен Камелия Карадочева. Ето по-важното от деня. Правителството отчете рекордно финансиране за земеделие през тази година. Земеделците могат да подават възражения по специализираните слове в електронната система на ДФЗ. И още, Европарламент одобри новата многогодишна финансова рамка. Рекордна финансова подкрепа от над 3 милиарда лева получи през тази година българското селско стопанство. Това заяви министър-председателя Бойко Борисов на работно съвещание с членове на правителството в Министерски съвет. Земеделския министър Десислава Танева отчете, че се очаква утре Държавен фонд Земеделие да увеличи бюджета си по схемата De Minimis за сушата. Тази година се приключва с рекордно високо плащане в земеделието, каза министър Танева. Само 400 милиона лева за тази година бяха увеличените средства за допълнителна подкрепа по COVID-мерките. Искам да ви информирам, че всички COVID-мерки, които бяха програмирани в нашите програми, бяха отворени, бяха разплатени и януари месец в програмата за морско дело и рибарство поради и възможността да отворим нови мерки. Планираме такива, те са обсъдени заедно с бизнеса. Над 30 000 земеделски производители получиха извънредна подкрепа по специално програмирани COVID-мерки. Остана предприятията от хранително-вкусовата промишленост, тъй като кандидатстването беше на друг принцип. Те до края на тази година ще бъдат одобрени, но там са само 627. Премиерът Борисов допълни, че подпомагането е в помощ на стопаните. Българското селско стопанство за 2020 година, тази толкова тежка година, получава рекорден брой пари за подкрепа. 3 милиарда и 100 милиона лева. И като сметнем близо 60 хиляди, които са с допълнителна подкрепа, растениевъдство, животновъдство и така нататък, близо 400 милиона и там, плюс тези днеска близо 60 хиляди земеделски производители, които получават близо 700 милиона, това са огромни пари за подкрепа на селското стопанство, рекордни за всички времена и в условията на пандемия. Танева отчете, че фондът е превел близо 700 милиона лева по схемата за единно плащане на площ поставка, по-висока с близо 20 лева. В периода 21-23 декември предстои звеното да направи последното плащане към стопаните за тази година. Звеното ще увеличи бюджета за компенсация за сушата в Югоизточна България с 5 милиона лева. Така бюджетът по нея става близо 23 милиона, помощта за стопаните нараства от 2 на 3 лева за декар. Правителството прие промени по бюджета на Министерството на земеделието, храните и горите, които няма да повлияят на държавния бюджет. Освен това, стана ясно, че нови средства са авторизирани към програмата за развитие на селските райони. Промените са свързани с плановите показатели, максимален размер на ангажиментите за разходи, които могат да бъдат поети през 2020 и максимален размер на новите задължения за разходи, които могат да бъдат натрупани през 2020. Предложеният проект на акт на Министерския съвет не води до въздействие върху държавния бюджет. Междувременно стана ясно, че се отпускат 2,5 милиона лева за финансиране на разходи за ДДС по одобрени проекти на общини по програмата за развитие на селските райони. Средствата са необходими за извършване на плащания за финансиране на разходи за данък върху добавената стойност на общини, по одобрени за подпомагане проекти по програмата за развитие на селските райони за приключващия програмен период. Земеделските стопани ще могат да проверят дали заявените от тях площи попадат в обхвата на специализирания слой площи, допустими за подпомагане за тази годишната кампания. Те ще могат да се запознаят и с предварителните резултати от проверките спрямо границите на физическите блокове, в които попадат нивите им. Справките се извършват в система за електронни услуги на фонд Земеделие. При несъгласие с посочените данни, кандидатите могат да подават възражения до земеделския министр.
министър. Образци на възраженията се генерират автоматично до 8 януари и чрез системата. Стопаните с регистрация в нея могат да дадат възражения от собствените си профили, а тези, които нямат, от публичната част на системата. Възраженията ще се приемат в областните дирекции за земеделие. При затруднение фермерите могат да се обърнат за помощ към тях или общинските служби. След разглеждането на всички постъпили възражения ще бъдат подготвени окончателни специализирани слоеве, физически блокове и площи, допустими за подпомагане. На тяхна база фонда ще извърши финалните оторизации по схемите и мерките на площ. Европолитики. Новата многогодишна финансова рамка на Европейския съюз получи одобрението на евродепутатите. Текстът за дългосрочния бюджет е договорен с Европейския съвет на 10 ноември, получи 548 гласа за, срещу 81 гласа против и 66 въздържали се. В резултат на усилията на евродепутатите при преговорите с съвета, към бюджета се прибавят допълнителни 15 милиарда евро за стимулиране на 10 избрани водещи програми през следващите 7 години с цел по-добра защита на гражданите от пандемията COVID-19, предоставяне на възможности за следващото поколение и защита на европейските ценности. Благодарение на този компромис, в реално изражение, Европейският парламент утроява финансовия пакет за Европейския съюз в подкрепа на здравето, гарантира равностойността на още една година, финансиране за Еразъм Плюс и финансирането на научните изследвания. В новия бюджет е залегнал принципът, че средносрочните и дългосрочните разходи за погасяване на дълга от фонда за възстановяване не следва да бъдат за сметка на утвърдени инвестиционни програми, нито да водят до много по-високи вноски от държавите членки. Поради това се създава пътна карта за въвеждане на нови собствени ресурси, които да бъдат включени в бюджета през следващите 7 години. Средствата ще се набират от така наречени данъците пластмаса за цифрови технологии и върху финансовите сделки, както и от схемата за търговия с емисии. До края на тази седмица или най-късно в началото на следващата Европейската комисия ще публикува своите предложения за националните стратегически планове във връзка с новата обща селско-стопанска политика. Това обяви агрокомисар Янош Войчеховски след края на последния за годината аграрен съвет. Както е известно, държавите членки от 2023 година ще бъдат длъжни ежегодно да представят своя стратегически план за осъществяване на земеделската реформа. Тези планове ще се превърнат в основата за новата обща селскостопанска политика и проистичащата от това подкрепа за фермерите и за селските райони. Към днешна дата всяка държава тръгва от различна изходна позиция, което крие известни рискове, тъй като всеки план трябва да бъде одобрен от Брюксел. Централният въпрос ще бъде какъв напредък очаква Европейската комисия от отделните страни, особено по темите екология и опазване на климата. Опасното в случая е, че няма как изискванията да бъдат едни и същи за всички държави, защото в такъв случай ще се стигне до нелоялна конкуренция. Комисар Янош Войчеховски подчерта, че във всяка държава селското стопанство е с различни по обем вредни емисии, които се движат между 1 и 10 тона на хектар. В горния край на таблицата са страни с силно развито животновътство, като лидери са Нидерландия и Белгия. Средната стойност за Съюза е 2 тона от хектар, над нея и Германия. Затова комисията трябва да има индивидуален подход към всяка отделна страна, очертавайки очакванията си за мерките и скоростта, с която да бъдат постигнати общите цели в борбата с климатичните промени. След дълги преговори, продължили цяла нощ, европейските аграрни министри одобриха риболовните квоти за Северно море, за Северния Атлантически океан и за други европейски международни води. Заседанието беше последното за годината. Забавянето при определянето на квотите беше предизвикано от отказа на Великобритания да даде на рибарите от Съюза достъп до своите води, изтъкна германския министър на земеделието Юлия Клёкнер. Затова квотите са временни и могат да се променят, ако Лондон и Брюксел все пак постигнат споразумение за бъдещите си търговски отношения. Новите количества ще важат за първите 3 месеца на следващата година и до голяма степен са изчислени на базата на 25% от квотите за 2020 година. Изключения в посока нагоре
има при скумрията, Североатлантическата треска и обикновената ставрида, тъй като тези видове се ловят предимно през зимните месеци. След срещата Юлия Клёкнер поясни, че определянето на временните квоти представлява гаранция за рибарите в Европейския съюз, че ще могат да продължат да упражняват професията си и през новата година. За нас е важно да осигурим устойчиво развитие на рибните популации, като в същото време осъзнаваме, че за някои региони рибарството има огромно икономическо значение. Това каза Клёкнер. Разрешените количества за улов на най-важните видове риба в Северно море и Северния Атлантически океан са херинга 44 000 тона, камбала 16 000 тона и Северноатлантическа треска 170 000 тона. Фондация Биоселена представи уеб-платформа, в която мандри, магазини за сирене и мляко от цяла Европа, желаещи да приемат стажанти и професионални посетители, ще могат да се регистрират и да бъдат видими за всички в сектора. Идеята за това идва от наблюдението, че трудно хората, търсещи стаж в сектора на фермерска и незанаечийска преработка на сирена и млечни продукти, намират къде да го получат. Платформата ще помогне на бъдещите производители или продавачи на сирене да пътуват и да трупат опит. Целта на този проект беше да проучим и да създадем една европейска платформа, в която да бъдат качени всички, които предлагат обучение. Като на първо място сложихме обучението в практическото обучение, така нареченото чиракуване, което се оказа, че в нашия район, тук географски район, е по доста така, как да кажа, липсващо, айде. Или много рядко някой предлага такава форма на обучение, докато държави като Франция и Италия, това е основният начин, по който се обучават или на времето, както му казаха, продължаващо обучение. Тоест хора, които имат вече, които работят, които произвеждат сирене, могат да отидат при друг колега за седмица или две, примерно, за да се научат как се прави друг вид сирене или друг тип млечен продукт. Но това нещо не е част от класическата система на обучение или на образование. Това е така нареченото неформално образование, което се прилага масово и което е много разпространено. Дори има такива система от ваучери във Франция, която финансира подобно нещо. Тоест Министерството финансира участието в такъв тип обучение или чиракуване. Другото, което опитахме да съберем информация, това е информация за по-скоро формално университетско или образование, което е част от някаква програма за образование, най-често университети, но има и такива центрове, учебни центрове, които предлагат такова обучение, сме ги включили в програмата. Неблагоприятна година за етерично-маслените култури. Така я определи Зара Клисурова, председател на Националния браншови съюз у нас. Вижте какви са причините за негативната равносметка. Започвам от маслодайната роза. Ниски добиви, ниски цени. Въпреки, ние оценяваме ролята на Министерството на земеделието, което даде допълнителни средства за розата по Кобе. И освен това, по обвързаното плащане за розовите насъждения, но на база на факта, че две години парите от розите не са получени от голям брой розопроизводителите, това не може да подобри към момента тяхното финансово състояние. Следва лавандулата. Лавандулата, мога да кажа, че тая година добивите са по-ниски от миналата година. И тъй като на ишлеме се преработва, цената на крайния продукт тая година е по-нисък от миналогодишната цена. Ето тези фактори, които изведих, показват, че относно етерично-маслените култури годината не е много добра. Това беше по-важното от агросектора, а сега не пропускайте Новина Плюс, в която ще ви представим подробности за електронната платформа, чрез която ще става обмена на кадри в селското стопанство в рамките на цяла Европа. След това гледайте за равносметката на биопчеларите от настоящата година. Така се разделяме. Приятна вечер!